Този малък, любознателен и смел юнак е Синдбад, момчето от Багдад. И най-горещо той мечтае света да опознае. А ние с вас ще го придружим. Синдбад, мореплавателя. Dieses Kind hat Sindbad, Sindbad, kleiner Mann, du bist okay. Deine Freunde warten schon lang auf dich, Sindbad, denn sie wissen, Приключение с тъжния цар. Спомняте ли си? Синдбад бе изтръгнал в морския дух тайната на изчезналите риби. В малкия град, в който хората 3000 дни бяха яли само боб, всички празнуваха цели 3 дни. Да, това е риба, няма никакво съмнение. Въпреки това все още не мога да повярвам. А защо не, уважаеми велики везире? В лагуната има още много риба. Толкова много, че никой не може да я преброи. За сега ти си единственият, който знае къде е лагуната. Позволете да ви дам съвет. Преди да накажем момчето, нека проверим дали казва истината. Нима съм направил нещо лошо, като ви върнах рибата. Защо ще ме наказвате? Не е никак лошо. Но пък е възможно да си донесъл рибата от някъде и сега да ни разправяш шеги. А пък аз в никакъв случай няма да допусна в моя град измамници. Аз ли съм измамник? Изглеждаш ми честно, момче, и бих искал да ти вярвам, но точно най-големите мошеници имат най-честни лица. Ето я, пълна е с риба.